Пешо, нашият квартален помияр. Разказ от Роско Илиев Цолов. Хубава си беше нашата малка, криволичаща весела уличка в покрайнините на София. Къщите бяха все още със септични ями, а старият водопровод избиваше често през асфалта в малки ручейчета, които като вейни се събираха и разделяха, вечни, неподлежащи на поправка от Ромовото ВиК и неговите багери. Работниците идваха, разкопаваха асфалта, понякога добавяха нови неравни пломи по улицата, но често направо зариваха с чакъл това, което беше скопано, а след месец-два идваха за нова поправка на друго място, по-надолу. Ручиите образуваха локви, в които ние, последното поколение деца на комунизма, джабахме с удоволствие, но пък и всеки знае, че всичко е по-интересно, когато се случва около вода. Помръкнало над улицата падаше бул. Магия и здрач се носеха над локвите. Кварталните дечурлига се събирахме на ъгъла, под единствената работеща лампа и спорихме за това и онова. Откривахме света заедно в истории и прекараните заедно щастливи дни. Спомните за дни по градините, в свободните места по улицата, докато родителите ни си спомняха за нас и един по един ни викаха да се прибираме у дома. Нашата, както и всяка друга уважаваща себе си улица, си имаше куче, квартален помияр. Среден на ръст и приличащ до някъде на лабрадор. Ние децата го нарекохме Рекс, но това бързо се изтърка и се промени на Пешо, по президента на България по това време. Тогава се сърдих малко на Чичо Валио, един от съседите, че така принизи статуса на нашия любимец с това просташко име, но в интерес на истината то бе подходящо. Пешо притежаваше не едно качество, полезно за политик. Той бързо се ориентира в обстановката, разбра, че не трябва да закача кварталните хора, на кой се заслужава да се умилква, за да получи крава и хляб, кой да избягва и на кой въобще да не пресича пътя. От друга страна, Пешо нямаше фигуративно, а може би напълно дословно казано гръбнак, по-скоро жили, които поддържаха тялото му в някаква форма на куче, които му позволяваха да се промъква през дупки с всякакъв размер в оградите на кварталните дворове, но също да променя отношението си към хората за секунда. Той лаеше непознати хора с настървение, втурваше се напред, да ги охапе, до момента, в който нападнатия се наведеше за камък. Тогава Пешо изведнъж завърташе опашка и започваше да се умилква или избягваше с квичене на безопасно разстояние. Скоро след появата си в квартала, Пешо се здоби със съподвижник. Малко рундаво кученце, което някой от съседите изпъди от вкъщи. Освен, че беше малко и рунтаво, кученцето не беше забележително с нищо особено, даже не помня как го нарекохме. Единственото качество на това кученце, което се запази в главата ми, е верността му към Пешо. То винаги придружаваше по-големия си приятел, участваше в неговите битки с песове на трапници, молеше се с него за храна, но често оставаше гладно, тъй като Пешо имаше силен апетит и не обичаше да дели храна с малкия си съподвижник. Понякога Пешо, като че без причина се разгневяваше и нападаше кученцето, и то бързо падаше по гръб и вирваше крака нагоре в знак на пълна раболепност. Не знам защо това кученце така се привърза към Пешо. Предполагам, че и то, като много от нас, търсеше отговор на екзистенциалните въпроси за живота в някой друг и беше сътворил свой, уви, до някъде фалшив и жесток бог в лицето на Пешо. Минаха се години. Ние, децата, пораснахме, а Пешо и малкият му приятел си останаха комай същите. Дойде и онзи съдбовен ден, когато задминах зад граница. Видях чужбина и след няколко години се прибрах у дома. Нашата уличка бе по-застроена, част от свободните градини се бяха превърнали в строителни площадки за кооперации. Имахме канализация, асфалтът бе прашен, но по него не течаха така познаните ручичета. Един ден се разхождах по улицата и видях непозната жена на средна възраст. Ще да е някой от съседите от новите кооперации, помислих ли аз. Жената водеше на къшка куче с посивяла муцуна, което вървеше с дървената походка, която идва с достолепието и болките в ставите, свързани с напредналата възраст. Кучето ми се стори познато. Вгледах се в него. Пешо. Един по-стар, по-охранен Пешо, но все пак си беше той. Кварталният помияр. Заговорих се с жената,
която го водеше на кичка. Тя ми разказа, че се била преместила преди 2 години в квартала и веднага се влюбила в Рекс и неговата доброта и преданост. Съжали го и го взела под крилото си. Сложила му каишка и го прибрала в апартамента си на 3-ти етаж в кооперацията, в която живеела. Даже наскоро платила за някаква скъпа операция за кучето. Погледнах Пешо, погали го по главата. Дълбоко в помътнелите му очи открих някаква непривична за него тъга. Реках му: "Здрасти бе, Пеше, как си? Познаваш ли ме?" Ще ме познаеш. Забравил си ме ти. И аз съм се променил, пък и ти." Пеш ме помириса по ръката. Спомни си, ако не кой бях едно от кварталните деца, спомни си за младостта, за свободата, когато тичаше волен нагоре-надолу по улицата. Той завъртя опашка и се опита да се изправи на задни лапи, а да опре предните у мен, но не успя, защото жената дръбна къщката. Пеше погледна собственичката си тъжно в очите и като че ли бе готов да я залае, но после отказа. Подуши ми обувките още веднъж и след това се загледа флегматично надолу по улицата. Размених още няколко думи с собственичката на Пешо и продължих да се разхождам надолу по улицата. Погледнах назад. Пешо крачеше сковано, а каишката се люлееше на врата му. Сега като го гледах си мислих, че макар достолепен и добре нахранен, той изглеждаше всяка бе загубил нещо. Не знам какво точно, но без него живот бесив и тъжен. Съзнанието ми неканена, неизбежна, се промъкна прочутата фраза на Дон Кихот. Свободата, Санчо, е на върха на копието. Оставих мисълта за Пешо бавно да изчезне, да отлети по лекия вятър, който разклащаше стръквете на тревата и цветовете, промъкваше се през мрежите на улицата. Беше хубав ден да се разходи човек. Небето бе синьо, птиците пееха и мирише на цветя. Усмихна се и продължих напред.